Най-добър дизайнер в категория Ready to Wear за 2021. Самата West Hotel, защото казва нещо много специфично, за да направите живота си по-интересен, носете интересни дрехи. В този смисъл победител в категорията Ready to Wear е Денина Мартин. Добър вечер на всички. Изключително поласкана съм от тази награда и като цяло от самата номинация, за което благодаря на екипа на Cold Fashion и госпожа Мария Бонева. Преди 3 години, точно по това време, седнах на една маса с моя мъж и му казах, ако не направя това сега, знам, че никога няма да го направя. И той прегърна идеята и се хвърли с мен в дълбокото и така започнахме този бранд. Така че посвещавам тази награда на него, защото без него брандът не просто нямаше да е това, което е той, въобще нямаше да съществува. Благодаря на всички, които ни подкрепят. Приятна вечер! Категорията Ready to Wear, брандът на Денина Мартин спечели. Очаквано ли беше за теб? Честно казано, не. Наистина и беше една изключително приятна изненада, защото ние сме сравнително млад бранд на пазара, отскоро сме и всъщност това е огромно признание за нас и нашата работа. Ти направи един много интересен преход от една инфлуенсърска кариера, успя да направиш бранд, който да е за жената в ежедневието и точно това, което харесва. Помогна ли ти близкия контакт с аудиторията да знаеш какво харесва жената? Един много сложен въпрос. Абсолютно, абсолютно. Помогна ми изключително много, защото имам щастието да мога да си комуникирам с клиентките ни буквално на една ръка разстояние през телефона, така че със сигурност това много ми е помогнало. Сега успяхме да видим и някои модели от предстоящата колекция. Разкажи ми малко и за нея. Да, това, което видяхме току-що на ревюто е колекция Лято 2022. Тя ще излезе след няколко месеца и всъщност се показахме ексклузивно тук за Cold Fashion. И така тя е вдъхновена от хубавите емоции, от надявам се вече пътуванията да започнат така да бъдат по-често срещано явление в животите ни. И е много позитивна и цветна, както винаги. Благодарим ти за тази свежест и този цвят, който внесе ревюто ти. Пожелаваме много успех, още много награди и няма да спираме да те следим все пак и като инфлуенсър, защото казваш наистина полезни неща. Много ти благодаря. И аз благодаря и хубава вечер. На теб също.